едно така представяне на програмата на курса. Състои се от 10 темички, като ще навлезем в най-интересните детайли. Така, ще ви штрихирам основните неща. Всяка една от тези теми е предмет дори на отделен курс, така че имате възможност да задълбаете повече в съответната тема, ако тя представлява интерес за вас. Темичките са следните. Ще започнем с това какво представлява стартирането на собствен бизнес като същност, каква трябва да бъде предприемаческата идея. След това минаваме към SWOT анализа, един много полезен аналитичен инструмент. На трето място ще поговорим за това как да сегментираме пазара и как да избираме целева група от клиенти, към които да се насочим. Анализът на конкуренцията е следващата ни тема. След това продължаваме с привличането на финансиране. Един доста важен въпрос за всеки бизнес, най-вече и за всеки един стартиращ бизнес, така че това е една изключително важна и полезна тема. Ще ви штрихирам възможните правни форми за организация на бизнеса и какви са техните основни предимства и съответно недостатъци. Ще обърна внимание на умението да планираш като ключов елемент от успеха на всеки един бизнес, също така създаване на вътрешна организация на бизнеса, управлението на неговия екип и ще завършим с няколко много полезни инструмента, които да ви помогнат да управлявате финансово вашия бизнес, вашите фирми,